Please open the overhead compartment carefully and check the seat pockets in front of you for any personal belongings left behind. Thank you for complying with the no smoking policy. Let us remind you that smoking is allowed only when you reach a designated smoking area outside of the terminal building. We want to remind you that the use of electronic devices is not allowed. Ultimately, this one of the aircraft door is open. We kindly ask you to keep distance when disembarking the aircraft, starting with the rows closest to the main doors. Captain Grigor Minif and the entire crew, thank you for choosing to fly with Wizz Air today. We'll be glad to welcome you again aboard the Ferrocars very soon. We wish you a very nice day. Thank you and goodbye. Дами и господа, добре дошли на летище Варна, където в момента местното време е 1:05. За вашата собствена безопасност ви молим да останете седнали с закопчани предпазни колони до окончателното спиране на самолета или сгасане на светлините табла в панелите над вас. Молим ви да отворите багажниците на главите ви внимателно и да проверите джобовете на креслата пред вас за забравени вещи преди напускането на самолета. Благодарим, че спазихте забраната ни за пушене. Нека ви напомним, че то е разрешено, когато достигнете определени зони за целта извън сградата на терминала. Бихме искали да ви напомним, че използването на електронни устройства не е разрешено, докато не бъде отворена поне една от вратите на самолета. Любезно ви молим да спазвате дистанция при напускането на самолета, започвайки с редовете, които се намират в непосредствена близост до основните изходи. Командир Григор Минев и целият екипаж, благодаря, че избрахте да летите с нас днес и ще се радваме да ви посрещнем отново на борда на нашите самолети съвсем скоро. Желаем ви хубав ден. Благодарим ви. Довиждане.